Здравей, може би ще ти прозвучи странно, но в момента в България се случва нещо, което почти никой още не е разбрал. Появи се един напълно нов тип помощник. Не е приложение, не е курс, не е група, а интелигентен AI бот, който те води ден по ден към по-добра енергия, навици и форма. И всичко това без да ти взима време, без излишни усилия и без стрес. Да, знам, звучи прекалено хубаво и аз така си казах в началото. Но после го тествах. Този бот не просто ти дава съвети, той те познава. Следи как се чувстваш, какво ядеш, кога си изморен, какво ти липсва и ти дава микростъпки, които реално можеш да изпълниш дори когато нямаш сили. Представи си ежедневни 10-секундни мисии. Представи си рецепти за 10 минути подбрани спрямо това как си днес. Представи си, че имаш лична подкрепа, без да пишеш на никого и без да обясняваш. А когато си готов, бота отключва за теб цели модули, бонуси, тайни рецепти, малки предизвикателства и действия, които буквално променят деня ти. И знаеш ли, няма второ такова нещо в България. Това е първият подобен AI проект тук, аз вече го използвам. И ако си честен със себе си, сигурно и ти имаш нужда от малко повече енергия, фокус или контрол върху храненето. Затова те каня не да ми вярваш, а да го провериш. Влез в моето био. Натисни линка. Ще видиш бота още от първата секунда, ще получиш достъп до безплатните 7 дни и сам ще усетиш колко уникален е. Не ти обещавам чудеса, но ти обещавам нещо по-смислено, промяна, която започва лесно и остава. Линка е в био. Влез, пробвай бота и ми кажи после как ти е променил деня.